Здравейте на всички! Реших да направя видео за риболовна дистанция, специално за сафрит, т.е. да може да стигате рибата, когато хвърляте въдиците си. И така, с някой от вас може да се познаваме вече. Става въпрос само за морето, защото главно за това го правим този материал. И това нещо не съм открил топлата вода, това са неща четени през интернет и записки през зимния период. Така. Почваме с въдицата. Тук си поглеждам, съм се записал неща на другия монитор. И започваме с въдицата. Така, въдицата, за да се постига добра дистанция, тя не трябва да е много твърда. Първо на първо. Защо не трябва да е твърда? Защото когато правите този замах с сила, когато въдицата е твърда, за да се изхвърли оптимално тази тежест, тази въдица трябва да се сгъне малко. Просто така работи физиката. Не може да го изхвърли просто толкова добре. А когато въдицата е твърда и вие когато се опитате да изхвърлите това нещо, искате да сгънете въдицата, да го изхвърлите на 100 метра, това чепаре няма да издържи. Няма да издържи много. Съответно, това е минуса на дебелата въдица, на здравата въдица. Нали? Примерно някаква акция 100-150 или 80-120, не ги знам какви са акциите за твърдите сопи, просто не трябва да е твърда. Другия минус. Ако въдицата ви е много мека, пак по същия начин, когато се замята, самата въдица изостава, тя няма да може да го изхвърли това нещо на време. Тя ще го изхвърля много късно. И там вече може да се случват късания и така нататък. Защото напрежението не се освобождава на време. Така, търся се въдица, нали, да не е твърда, да не е мека. Идеята е, когато натоварите въдицата и когато заметнете с сила, тя да се сгъне и при правилното освобождаване, нали, по правилното време на освобождаване на тежестта, и вече въдицата се го изхвърля. Нали, реално такава въдица искате да имате. Да не е твърда, да не е мека. Търсите средно. Така, другото, което съм записал, самата въдица, нали, хващате от някъде. Значи, това рамо, дето се хваща, е хубаво да бъде, нали, малко по-дългичко, смисъл самата въдица да е пригодена за хвърляне. А не с такова рамо за, примерно, някакви пилкерджийски спининг пръчки, деца, те толкова така не мога да го хванеш. Става въпрос за въдица от сорта на 3,90 до 4,20. Ако е по-къса въдицата, това е пак може да се постигат дистанции, но минусът е просто самото движение с тази дължина на въдицата е, как да го обясня, просто доста въдици са създадени с тези дължини и не случайно това е въдица за дистанция. 3,90, 4,20, 4,50 става неудобно, защото вече много голям замах става и почва да се измара човек. Така, търсите въдица, която е средно твърда, с акция. Тук съм си написал и акция грамаж. Акцията между 10 грама и 50. Или 20-60. Или нещо такова. Въпроса може и 40-80 да е. Въпросът да не е твърда, да ви къса чепаретата и да не е мека, да не може да го изхвърляте добре. Да ви се щупи в ръката. Така, казахме за въдицата. Другото нещо, което съм се записал, е водачите. Също е доста едно от много важните неща. Първият водач не трябва да бъде много малък. Става въпрос, както е въдицата, тук е макарата ви е в ръката. Тук съм взимал една макара. Както е макарата, първият водач от макарата нагоре. Съответно този водач е стои тук така, той не трябва да бъде много близко до макарата. В смисъл макарата, ако е тук, водача, ако бъде тук, самите витки почва да се блъскат прекалено бързо, прекалено скоро.
той трябва да бъде малко по-далечен. Трябва да се внимава с върицата също, нали, къде са наредени нещата. И също така, ако водачът е много малък, и, а, и макарата, ако е голяма, т.е. шпулата, ако е голяма, тук излиза голяма витка. Това в момента е размер 3000. Когато витката е много голяма и водачът е малък, тогава почва да се губи, прекалено много трение се получава водача и се губи бързо дистанция. Също така може да се случи оплитане на водача и да се скъса. Нали, там влакно, нещо да се скъса, което не е добре. И затова първият водач е хубаво да е по-голям, между 30 и 50 мм отвора. Като 50 мм е доста голям водач. Моя е 30. Като за нашите сафри, дето се ги ловим, 30 мисля, че е доста добре като първи водач и за шпула размер 4000. Мисля, че това е доста добър резултат, ако са снабдите с това нещо. Така, другото, което съм писал. Водачите не е хубаво да са метални, защото просто ако работите с влакно, влакното реже водача, след като с реже водача почва да прави улеи, влакното като минава през тези улеи се наранява и така нататък, не е много добре. Другото, което съм написал, но ще го кажа по-нататък, защото това е малко по-странично за водачите. Така, третото нещо е влакното. Влакното е хубаво да бъде с кръгло сечение. Нали? И също така трябва да бъде тънко, защото за големи дистанции дебело влакно или трябва да хвърлят с половин килограм, за да може да го издърпа това нещо. И не знам как ще го засилите. Това лово. Въпросът да е тънко влакното, примерно 0,6 или 0,8 пак може. Даже 0,8 може без шок лидер, защото то се е достатъчно дебело. Също така и 0,6 може без шок лидер, зависи колко рязко замахвате се. Ако хвърляте 40 грама с яко замахване, доста често ще трябва да превързвате, защото просто по-тънко идва. Така, четвъртото нещо е макарата. Както съм се взимал тук една макара. Така, първото нещо, за макарата. За далечно хвърляне говорим. Само за далечно хвърляне. Това, което съм си написал е, влакното е добре да е навито така, че наслояването да е по-голямо в долната част на шпулата. По този начин намотката прескача ръба на шпулата и така има по-малко съпротивление. Това нещо може да се регулира с шайбичките тук вътре. Тук като отворите, нали, шпулата, като махнете шпулата и тук има вътре едни шайбички. Тези шайбички може да се махат и може да се слагат. По този начин може да регулирате. Ето в момента тази макара, не знам дали ще успее да фокусира. Тази макара в момента успя да, нали, фокусира. В момента наслагването е в предната част. Тоест наслагването е ето тук. Което означава, че тази по принцип има някакъв проблем и сега не ми се обяснява точно за нея. Но това не е много добро наслояване, защото в момента в който влакното тръгне да излиза от тук към водачите, почва да се блъска в този ръб. И съответно ако успеете да хвърлите 100 метра, толкова, нали, ще излязат супер много витки и ще почне да се блъска по шпулата. Съответно, ако влакното е навито от долната страна, то в момента в който отлепи, то ще прескочи поне първите 30, 40, 50 метра, ще успее да прескача ръба директно, нали, когато го вади отдолу. И вече от там 40-50 метра нататък няма как, има си сблъсък с ръба. Просто няма как. Това е едното от нещата, които съм се записал. Също така мисля, че другото го казах, което е добре е макарата да е размер 4000 с по-широка шпула, защото има размери 4000 мънички. Обаче има 4000 по-такива широки. И съответно вие искате малко по-широка шпула, за да може да прави, когато се хвърли,
да излизат възможно по-малко витки от макарата. Когато излизат по-малко витки, има по-малко съпротивление с шпулата. Така. Какво съм записал още? Това е като проблем съм се записал. Ако шпулата е прекалено голяма, 5000, 6000, 7000, а първия водач, както обясних, както макарата е тук и първия водач е тук, ако шпулата е прекалено голяма, той изкарва голяма витка. И тази витка трябва да влезе във водача. А водача, когато е прекалено малък, е възможно да усучи около водача и тогава се получава късане. Така. Следващото нещо. Те са 7 точки. Петото нещо е вятъра. Когато има насрещен вятър, примерно, тогава е хубаво да се хвърля с по-малка парабола. Тоест, вятър, ако духа срещу нас, ние искаме да хвърляме. Не е много смисъл горе-долу. Сега тук има едно химикалче. Параболата да бъде нещо от сорта на това. Това не знам колко градуса е, но е такава парабола. Даже да не е много нагоре, защото колкото по-нагоре го хвърлиш, то се намаля силата и почва да го събаря вятъра. Даже ако е много силен, може да почне да го връща ловото назад. Идеята е, ако духа насрещен, да не правите голяма парабола. Така. А когато вятъра духа в гърба, т.е. е попътен, тогава може, то по принцип хубава парабола е 45 градуса. Ако има такъв хубав вятър или ако няма вятър изобщо, тогава хвърляйте по 45 градуса. Просто така е най-добрата дистанция, която може да се постигне. Така. Това е за вятъра. Шестото нещо, което е ловото и самата тежест на ловото. Почвам с формата на ловото. Ловото трябва да бъде с концентрирана тежест, за да не може да се превърта по време на полет. Сега тук не съм си изкарал такива лова, защото забравих и не са близко до мене, за да мога да ги взема веднага. Нали знаете, има такива лова, които много се продават, не знам защо, и хората ги купуват. Тези хора, които може би не им трябва да фърлят надалече или не знам. Има такива лова с тази форма, нали, без това. Тоест, право лово. Един вид. Обаче, в това правото лово, тежестта не е концентрирана. Тоест, ако вземете лово с 40 грама, то ще е колкото пръста ми дълго горе-долу. И това нещо, ако духне малко вятър, почва да го върти такава вятъра, е така, във въздуха. И съответно, то няма как да направи дистанция. Ловото, което препоръчвам, е концентрирана тежест. Тоест, концентрирана, ако хвърлите ето това топче, това е концентрирано. Няма как на където да се завърти, няма да е проблем. Става въпрос да е концентрирано, да не може да се усуква във въздуха и да събаря дистанцията. Така. Другото е с колко грама е хубаво да хвърляте. Значи това е много... Всъщност не е толкова сложен въпрос, ами колко грама е хубаво да се хвърля. Значи, както казахме, въриците е минимум 10-50, за да може да се постигат хубави дистанции. Минимум. Така, съответно, когато имате върица минимум 10-50, аз с какви улова хвърлям? Аз хвърлям с 40, 45, 55. Аз друго лово нямам, защото просто върицата ми е такава. С 40 може да хвърляте, ако чепаретата са по-слаби. Тоест по-лесно се късат, не може да издържи толкова на напана. 45 почти винаги ползвам такова нещо, защото използвам такива по-здрави чепарета, така да го кажем. Сега няма да говорим тук за дебелина на чепари и така нататък, всеки каквото си иска да купува и всеки откъдето иска да купува. Да. Аз използвам 45 грамови лова с концентрирана тежест, разбира се, защото иначе няма как да стане. 55 грамова използвам само когато духа прекалено много
или има много силно течение. И също така във Варна под моста. Там 55 даже е малко, но просто не искам да се пъна много върцата, да се напъна много върцата. Тоест 40, 45, максимум 50, като 50 по принцип е тежко. Трябва да се хвърля с малко, нали, с едно на ум. Така. Последното нещо, защото става дълго. Най-вероятно ще се сетя за още неща, но просто исках да създам клип, който да са се казали нещата, който не знае да се записва или нещо такова. Замахване. Върицата трябва да е легнала назад или в по-ниско състояние. Какво означава това? Пак се вземам тук химикалката. Това е върицата. Е тук на черното. Това е върицата. Когато хвърляте, вие да държите така. Нали, като ще хвърляте. Върицата, за да се натовари правилно, за да се използва всеки 1 сантиметър от върицата. Когато хвърляте, тя трябва да е в легнало състояние. Тоест аз в момента ще я хвърлям и я държа така. Тоест тя е легнала назад, така. Нали, примерно дясната ми ръка в момента ще хвърлям. Така. Върицата, когато е легнала, тя натоварва цялата си дължина. А когато е още по-легнала, съответно имате време, имате място за още по-голям замах, още по-чист замах, бих казал. Така че в момента, в който е по-права, всъщност това е малко огледално тук, но мисля, че сващате идеята. Тоест аз хвърлям така. В момента, в който върицата ми не е легнала, ами е така, аз не натоварвам цялата върица. Аз натоварвам само горната част. Не мога да вкарам тази част тук. И съответно имам по-малко време по-малко място имам за изхвърляне. А когато е легнала, тя почва да се натоварва от тази част. И съответно енергията се предава до върха и накрая се получава изхвърлянето. И съответно така. Даже ако може да се каже с други думи, зареждате върицата, т.е. пълните я, зареждате я. Както на колата, примерно трета предавка, нали? Трябва да я напълниш цялата, за да се случи или си какво. Както и върицата. За да изхвърлиш възможно най-много, трябва да натовариш всяка една частица от нея. Така. Тук съм си написал освобождаването, като хвърлите. При самото хвърляне трябва да пуснете някъде, за да се освободи напрежението, иначе доста често се къса, ако не пуснете. Трябва да се случва това нещо на 45 градуса. Тоест, върицата, когато стигне 45 градуса, тогава трябва да се пусне, за да може да изхвърчи това нещо лолото. И идеята е рязко да се спре върицата. Защото когато се спре рязко, не се нарушава инерцията, която сте създали. Тоест, като хвърлите, трябва да се спре върицата като къмшик. Както къмшика, ако не го спрете, то накрая няма да удари толкова силно. Нали, пак ще е силно, но не толкова силно. Така, като хвърлите, спирате върицата на 45 градуса. Просто това са законите, които работят най-добре за дълга дистанция. И другото, което е доста важно, когато се хвърли и в момента, в който ловото тръгне да хвърчи, по време на полет върицата трябва да сочи ловото, нали, ловото тръгва нагоре и върицата трябва да го следва. Тоест ловото като тръгне да пади, когато ловото тръгва вече да пада и съответно и върицата почва да пада. Защо се прави това? Защото ако не следвате къде е ловото, влакното, което минава през водачите, то почва да прави много съпротивление във водачите. А вие искате възможно най-малко съпротивление във водачите. Когато се следва ловото, съответно и влакното, нали, минава възможно по най-правилния път през водачите, т.е. има възможно най-малко съпротивление. Още нещо ще да се сетих за върицата, но го забравих. Мисля, че не беше толкова важно. Така че няма да удължавам повече този клип.
мисля, че това е доста добре като информация и просто реших да заснема клипа, за да тази информация да остане в интернет на български, защото тези неща се споменават на английски. Това съм го събирал от 4-5 клипа, по 30-40 минути съм ги гледал и това е в едно клипче в 20 минути. Просто мисля, че е доста добре като материал. Чао от мен и ще се видим на буната.